Това, което ме предизвика да ви помоля да се съберем, е случващо се в общинско дружество, което храни малките деца. Това е върхът на айсберга в управлението на общинската икономика през последната година и половина. Никой не може да се позволява да се отнася по такъв арогантен начин с децата на Варна и с едно от дружествата, които в продължение на толкова години е било символ за управлението на община Варна и за политиката, която община Варна е водила към децата. Категорично заставаме зад искане на оставка на директорът на дружеството един път, втори път стопанска и спомагателна дейност. Явно, че директорът на дружеството не знае, че това дружество е спомагателна дейност за младите семейства, не спомагателна дейност за него самия. Нито е спомагателна дейност за ГЕРБ, като член на ГЕРБ, за да може да стане директор на това дружество. И интересно как беше назначен за управител, при положение, че всички знаеха защо той е уволнен от община Варна преди няколко години. И трябва ли да станеш задължително член на политическа партия ГЕРБ, за да бъдеш изпълнителен директор, в което и да е направление? Че подобни неща не са случвали преди 1989 година, за един период, за който уж всички говорим, че трябва да бъде отдавна забравен и да бъде модернизирано това време, в което днес се намираме. Какво е това безобразие, което става в момента? Искаме проверка на всички общински дружества. Как така в градски транспорт е имало нарушения преди година и половина, преди 2 години, преди 5 години, преди 10 години и през този период ние купувахме автобуси и нямаше никакви проблеми с плащанията. А в момента едва се изплащат заплатите на дружеството, постоянно има напрежение, а цялостната програма за покупката на автобуси отдавна е в канала. Как стават тези неща? Къде тогава отиват парите? Как така частното дружество купи толкова много автобуси, направи таксита, а общинското дружество не го прави това нещо? Или се върви към скрита приватизация на градски транспорт, към неговият фалит? Как така в стопанска и спомагателна дейност? Това дружество, което храни бебетата, връщам се отново на проблемът, който предизвика днешната пресконференция. Преди имаше възможност да открива нови пунктове за бебетата, където да могат майките да взимат храната, а в момента се сменят до грамите, нещо абсолютно излишно, и работници ходят да работят на вилата на неговият управител. Председателят на Общинския съвет ще отговори ли кой го е посочил за прокурист на това дружество? Ще имат ли волята да се дадат оставката целият борд на директорите на това дружество? Ще се види в протоколите как са избирани членовете на бордовете на директорите в по-голямата част от дружеството, защото има явни доказателства, че не винаги в залата имаше нужното мнозинство. И това е публична тайна. Ще се направите тези проверки или отново ще бъде замазано всичко? Затова категорично искаме проверка на всички общински дружества, ревизия на всички общински дружества. Какво прави Марио Шиваров? Ще отговори ли някой на този въпрос? Той е политкомисар на ГЕРБ? Или като какъв ходи в общинските дружества? Дясната ръка на председателя? Помощникът на политическата партия? Или има други функции? Кой ще отговори какво е неговото положение? И до кога се затварят очите за това, което реално става в града? Ако има нова длъжност към председателят на Общинския съвет или към политическото ръководство на ГЕРБ, нека да я кажат, има политкомисар, така както беше преди 20 и няколко години. И той има тези и тези задължения. И този човек в момента е Марио Шиваров или някой друг. Но да стане ясно кой какво и как прави. Не може всички да виждаме какво става и всеки един от нас да го е страх да каже какво реално се случва, да се оговорим под сурдинка.
Надявам се, че ще намерим отговор и от страна на областният управител с писмото, което го сезирах, което го казах и пред вас, за строежите на златни пясъци, защото това са същите нарушения в Общинският съвет. Защо той не е толкова активен сега, така както беше активен като общински съветник? Забрави това време или какво? Много ни е къса паметта. За един ден не се стига до жълтите павета, защото поради тази причина и поради тези скокове на изкачването на един, втори или трети човек, който се смята за политик, сме докарали до това да реже държавата. Тук по-скоро нека да се види защо не се развиват общинските дружества, кой носи тази отговорност, защо се смениха всички бордови на директорите при ни дружества, които вървяха нормално и защо се спря цялостната програма за развитието на тези дружества. Правят ли се ремонти в болниците, общинските здравни заведения? Купуват ли се новите автобуси в градски транспорт? ССД открива ли нови пунктове и до кога определени общински съвети ще искат печалба от това дружество или от дружество участко и столово хранене? Каква е функцията на тези дружества? Най-накрая ще го разберат ли това нещо? Че тези дружества хранят малките деца, едните бебетата, а другите учениците. И кой ще иска печалба от тези дружества? Че 4 години са в този съвет, а някои вече станаха на година и половина председателя, други станаха депутати, не разбраха за какво иде реч и за какви задължения става въпрос, когато говорим за едно или второ общинско дружество. Или те са там, за да обслужват личните си интереси. И още не ги интересува какво се случва в града, в едно, второ или трето предприятие общинско. Те искат от тях постоянни печалби от едното, второто или трето дружество. Не е въпросът ти да им дигаш режийните, да им даваш субсидия, след което да им искаш печалба. Въпросът е те да хранят качествено децата един път и втори път да изпълняват правилно функциите си. А затова имам усещането, че те дори не разбират част от съветниците за какво говорим. Божидар Дочев е еманация на това, което се случва. Това е, аз за това как ще е върхът на айсберга. Иначе аз никога не бих си позволил да ви поканя на пресконференция за Божидар Дочев. Но пак ви казвам, това е еманация на глупостта, на това, което става през последната година и половина в управлението. Че това е арогантност, кадрова импотентност. Ето това е, което... Обаче изцяло си прав, 100%, ама той е към Гербер, той никак не е. Вижте, докато ние не си вземем съдбата в собствените си ръце, няма да станат нещата. И аз затова се надявам, че ще има повече хора, които да имат смелостта, така както аз заставам вече няколко пъти пред вас, да излязат и да кажат за какво иде реч във Варна. А не да ги е страх дали ще бъдат арестувани на следващия ден и дали ще влязат в къщите им, или дали ще им бъде повдигнато едно, второ или трето обвинение. По този начин не се управлява държава и град. Затова сме на този хаос. Факта, че преди 2 седмици говорим за 22 декара земя, които се дараха за 4000 квадратни метра строителство, за това, че 10 декара искаха да бъдат продадени в морската градина, че кой председателство на това място? Аз му се чудя как спи. Но това се все пак негово лично право. Да, може би те будуват от ГЕРБ, да, не спят.